Добро на всички! Стига си викал! Добро на всички! Добре дошли на петата си завтра. Кухнята сме! Това какво означава? Да, готвен. Специален гост, който означава много за мен. Купиш от това си най-добра. Трябва да направя. Къде ти е това? Това ще правим днес. Какво е това? Днеска десерт ще правим. Втората твоята дума. А, така. Обясни малко на хората ти, коя си. Мама. Добре. Кажи някакъв хубав факт за мен. Факт. Бързо. Бързо. Не знам. Добре. Майка ти не му е каже хубав факт за теб. Имаме маскарпон. Какво е това? Маскарпон? Какво е маскарпон? Ами... Бисквит? Да. Ти бая си взела? Не беше. Промоция ли се бе? Не, те сме бях. Аз трябва да се пременя. Та-да! Вау! А? Много се секси! Следващото нещо поеме? Конфитюр. Е, това вече знам, че е било на промоция. Зарка няма. Няма нищо на промоция. Ами... Трябва да ги на... чупим. Ха! Добре, окей. Аз чакам да ям. Кво ни трябва? Дай ми една трубичка. Дай ми, дай ми, да. Моля. Нищо. Сега ще чудам кое съм взел това. Аз трябва да свърша нещо. Да, дай да бъркаме маскарпоното. Ти да стоя, ти готвиш. Така? Така. Какво трябва да имам? Един миксер. Тук трябва да има яйца. Винаги в маскарпоното се слагат яйца. Аз не... Там, там, там. Аз не слагам яйца. И пак гледам. Аз не гледам без това. Бре, три пудри захар и три ти отворени, не мога. Неистинският готвач никога не прави забележка. Ой, но мама. Ох. Ти ще ми настъпам. Ау, извинявай. Сега не мачам. Аз. Леко, леко, моля те. Аз. Зачапай. От по-висок, колкото е, толкова по-и. Е, сега набиха. Чао! Чао! Лена, дръж ма, защото... Еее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 ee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 e
Браво. Да бъркаш. Да бъркам. Да. Мале, аз не съм готов. Няма чело. За първи път ли пиваш? Без вечка. Това така ли трябва? Пресече се. Какво означава пресече се? И ми значи, че сме там... Аз в кръг го правя, как ще се пресече? И какво правим сега? Това е фотоплон. Добре. Докато ме чакате, пийте вода. Това е просто напомнене да пиете вода и да си оправите стойката. А тези от вас, които гледат видеото на туалетната, защото знам, че много от вас гледат докато акате, просто ако сте от отбора на туалетната, натиснете лайк и се абонирайте. Добре, продължаваме. Оп. Чакай, но. Какво се пазиш си лоши гледане? Ще ме изцапваш! Истински е до това, че трябва да се изцапвам. С Богом! Няма вече джи и повече тове. Няма... Да, трябва да добавим маскарпоне. А? Да добавим маскарпоне. Какво? Да, а, супер. Добре. Тей, тук не се добавим мусаката. Би и мусаката може да направиш. Сигурна ли си? Сигурна съм. Добре. Мале, каква вкуснотия. Аз. Какво сега трябва да слагаме и... Натрошените бисквити, които wow. Е натрошените. Колкото са по, е така, едрички по-вкусни, защото хрупка после тортичката. Иначе като стане мека не е много приятно. На мен поне не ми. Отворим това е вършим. Айде. Уее, я стигне! Джимбим! Аз съм вашия човек. Ако искате, може да си поръчате от сайта на Джимбим, каквото и да е. Може да използвате моя код RAFPET за 5% отстъпка, така че отидете от сайта на GVM и си вземете протеини и всякакви други добавки. Трябва да пеем нашата песен. Давай ти си. Колко си смотан, колко си смотан. Аз не мога да песен. Бисквити ми къде са? В гъза ми. Еми ти ми обърка слоевете, объркаме поре... Така, и това трябваше да е отдолу, после да е конфитюра значи, и после да е сметаната. Значи къде са отдолу? Отдолу, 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 отдол
сметаната с маскарпонето. Чакай сега. После слагаш бисквитите, конфитюрчето и сметаната. Пак бисквити, конфитюрчето, маскарпоне и сметаната. Започваме с това или да. С бисквити? Не, първо това намазваш дъното винаги. По-бавно не можеш ли? По-бавно не можеш ли? Някой път е хубаво да просто да релаксирате докато готвите. Искам да я пробвам вече. Моля? И аз вече ми мина, даже не ми се е... Казах да релаксираме! Забързай се малко, че трябва да пусти малко и в хладилника. А, и сега кота бе? Ми хубаво разбържа, какво правиш? Ти какво ме е гали до сега? Ми релаксира. Релаксира, аз пак трябва да ти свърша работата. Не, цял живот ще те гледам. Така. Объркаме тук нещата, че до само. Стига ядите! То зато и не ми стига! Ти му човек е спокоен, той успява. Това идва от Овен, от най-огнената зодия. Най-хубавата зодия, най-ядите хора са Овени. Те окраси ми искаш ли? Това не е по-огнено. Това не можеш тук отгоре, дай друга! Дай друга чиния. Не, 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 тук не мога повече да мажа. Дай ма не сами ти. Не са, да, изми ги малко. Добре. Ама виж какво, той не е за наяждане. Чудо. Добре, остави сега на нас, само че ли ще ядеш. Как хора, заповядайте, идвайте. Хубаво е да го оставите за повече от 20 минути, не като нас. И на всичкото отгоре, не е толкова скъпа, вече. Виж колко много направим. Погледнато реално 20 лева имате за, я знам, за 3 дена. Тъй, че, как се казва? Торта маскарпоне ала Милена. Йе! Не, не се направи, защото това е моята любима торта, не се чугувам. Йоана? Малко не ми харесва, ще намащава. Няма да ми ти харесам, сигурно съм. Ти я обичаш. А? Много е лекичка. Бувай. Не е много лекичка, да има каквото, но пък са подписали. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Абонирайте се. И тичайте стори, като направите топката. Да. Не е много трудно, както видяхте, просто трябва да имате един хубав готвач и някой, който да ви пречи. Така че... Да. Да. Но все още е петък и пиш. Не можеш да продължим с това. Аз мога много и да повръщам. Това за мен няма да остане. Няма и маса, защото ще го доям, защото го мазам. Много ще е. Служи го. Още малко да си.